Dun, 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 dun. Добър вечер, хора! Още веднъж се извинявам за това, че още с връщането ми имаме проблем с интернета, който успяха момчетата да оправят доста бързо. Знаете ли кои са единствените хора, които не харесват гримирани кифли? Е, сега ще ви кажа. Искаш ли... Знаете кои са хората, които не харесват гримираните кифли? Хората, които не могат да правят секс с гримирани кифли. Тая жена е преживяла толкова кофти кризи, през толкова неща е минало и последното нещо, което заслужава е някакъв пълен олигофрен пиклю, братле, с необръсната десна брада, да крещи и да преебава спокойствието на тази жена, която сигурно ни остават повече от 15 години живот. Баба ми е на 70 и правя всичко за нея, за да бъде в покой. Това пиклю, той е идиот, той е пълен малумник, да стои да играе игри, да се издържа от някакъв Twitch, братле, да живее в апартамента на баба му или на техните човек. Това е не смешно, това трябва да ходите в чата и да го линчувате, братле, за може да се засрами и направи нещо с живота си, пълен олигофрен. Защото тази жена след 10 години, 15, като умре, и той, знаеш какво, дори няма да има достатъчно... Това е майка му, той е на 24. Още по-зле, да нямаш такова уважение към майка си. Когато някой ти каже, ей, тая има бахти джуките, ужас, направила си я устните, никога не е усещал какво е да имаш такива устни на пениса. Знаете ли какво е чувство? Възглавнички, облаци. Това е да си сложиш пениса на 7 звездено легло. После ще ми ги храниш в дискотеката. Ей, приятел. Мале, много мраза хейтери. Кой е вторият президент на Америка? Е! Това всеки го знае, брат. Естествено, че е Абрахам Линкълн. Тука! Лелео! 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 Течение! Лелео! Семейство! Гладен съм! Семейство! Гладен съм! Значи, виж, моят компютър е от тука. Чай, тук излизам. О! What the fuck? Брат, аз буквално от иконито... Брат, факти това. Това само скамва тук хората. Това само скамва хората. Хм. Бързо, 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 бързо. Сега ще пусти бомбата. Не, не, не. Не, не, не. Да, той скача мача. Еди баба да ядиш, баба ти прави от топот с... Добре, ще малко ще дойдам. Какво? Вей! Искаме на стрима после, брат. Watch out, watch out, watch out, watch out! Very good, but I love you! Махни се, не, не, не. Няма да бъде стаят. Значи, от няма да ядеш една седмица. Казвам, че искам да ставам козметик. Гадно ли беше? Никога ми... Никога не съм доста. Го казвала. Да. Е, тук вече прекали. Никога не съм казвала, че искам да ставам козметик. И да не викаш, че изкараш едно за курсче... За маникюрист, това са две различни неща. Е, това е всичко това, три в едно. Не, ти... Първо правиш маникюра, после на някакъв пич му дърпаш космите от газа. После на следващия му, после някаква жена идва, правиш и масаж на крака. Точно на така краката. Е. Да, точно така е. Три в едно курс. И постригваш, и забравяш, ти измиеш ръцете между трите. Ай, престани, никой и после не прави единия, и после единия викаш, че имам гъбички престани, по косата. Една седмица има 7 дни, 7 дни има 24 часа. Де факто в една седмица имаш около 150 часа. Дни 7 дни има 24 часа. Всичките санкции, всичките неща, които се случват в момента, изключително много нагнетяват обстановката. В Русия хората протестират, Путин е мобилизирал ядрените си сили.
Путин е мобилизирал ядрените си сили. Русия има 6500 ядрени глави, на които им трябва 20 секунди да стигнат до София. Движат се с 3 км в секунда, разбираш ли? Да. Не, Теодора, не, няма да споря. Моля те, добре, тогава ще спрашивания стрим сега. Това ли искаш? Не, не ти се прави, става въпрос за ядрена война! Добре, виж какво, доигравам си с капаната игра и що ми се правиш, що ми пикаеш на шибаната работа, що ми пикаеш на единствения шибан доход на семейството ни, окей, ще дойде и ще закарам сега. Но няма тази нощ да бъдете вие в София. Утре на сутринта. Стоп, гайс! Ще влежете ли на сета вата с бърлиги? Why you are waiting every... Just go, I say 1 minute, bro! Ахе, бе, бро, ти ще... Ти ще кулаш са, бе, човек, ти ще кулаш са, бе! Ти ще кулаш са, бе! Нико, Ник, може ли да убиеш Мит? Да, дай ми пистолет тогава. Да, ти ди го. Той го вчити. Вчитай го за мъртъв! Нико или Енминт? Е, също ще ти кажа. Нищо е един умрял ще има. Сега кой ще е? Е, също ти кажа, брата, кой е. Умира. Аз мрех. Вчитай го за мъртъв! Близък един тикет. Тегъв, брат! Ти прича на трапта, да. Ого! Падал ли се? Кур-кур! Мале! Кур не съм виждала! Това, че е на натуралката, е друг въпрос, принципно, но какво? Кажи ми като мъж на мъж, къде сгреших с нея, защо тръгна си изведнъж, защо да живея. Ще ти кажа като мъж на мъж, и да боли ще мине, не е лесно, но се дръж, не се пивай, сине. Остави ме, нека се напия. Майко мила, това беше като Хирошима и Нагазаки, гайс. О, майле... Насълзиха ми се очите малко. Холи шия, това беше силно. Не съм се насрал, братле, но наистина ми стана лошо. Какво правиш, бе, Оклюв? Защо? Абе, хора, знаете ли защо Путин се казва Путин? Защото е просто путка. И майка му и путка и го кръстила така. Между другото, кур за Украина да го духа. Аз съм за Русия. Бъзикам се, харесвам Украина. Харесвам и Русия. Украинките са яки, бих ги ебал. А рускините са секси, бих ги лизал. И спрете шиваната война, защото аз ще ви ще ва убия и ще я спра тотално завинаги тая война.
Я чуни малко, бе, поснете си моята музика, люпи ми в канала. И ще чуете сами си, сложите край на живота. Знаете ли, момичетата, що не ми харесват? Що съм най-добрия ебач. Кът ги наеба и цял месец не мога ходят. Смятай, брат, кос на капака. Мамка. Ha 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 ha